Здравейте, уважаеми зрители! Днес ще подложим на тест шестото поколение на Volkswagen Jetta. През 1979 година германците решиха да направят автомобил тип седан на базата на Golf 1. Какво се получи? Тогава някои хора се подиграваха, че това е един малък автомобил пред с голям контейнер отзад. През годините модела еволюира. Ту се предлагаше като Volkswagen Vento, ту като Volkswagen Bora. В края на краищата пред нас е вече шестото поколение на Volkswagen Jetta, което в предната си част носи всички характерни черти за последното поколение на автомобилите от тази марка. Никога до сега Volkswagen Jetta не е била толкова голяма и не е изглеждала толкова спортно и елегантно. Германците уклончиво не причисляват новия автомобил нито към C, нито към D сегмент, обяснявайки лаконично, че новата Jetta успешно запълва пространството между по-малкия Golf и по-големия Passat. В чертите на автомобила могат да се открият заемки от показаното в началото на 2010 в Детройт Volkswagen New Compact Coupe. Предната част естествено следва новата фирмена линия. Изтеглени в страни гловати фарове, тясна и дълга радиаторна решетка с лъскави лайсни, украсена с новата голяма емблема на марката и оцветена в черно долна част на бронята с голям отвор за въздух и светлини за мъгла. Издигащите се назад под прозоречна линия и релефната линия над праговете придават динамика на силуета на новата Jetta. Големите стоп светлини, които са разделени на две части от капака на багажника, навлизат в задните калници. Типично за повечето нови автомобили и тук габаритните размери са увеличени осезаемо. Дължината на новата Jetta е по-голяма от предишното поколение с 9 см. За сравнение, новия Passat е по-дълъг само с 13 см. Гумите са 16 цолове с размери 205x55. Окачването на малката лимузина от Wolfsburg е малко по-стегнато, отколкото при хетчбека Golf. Това е напълно нормално, имайки в предвид, че в задната част има багажник с обем 510 литра. И ако той бъде напълнен, както обичаме да го правим ние българите, естествено ще се наложи окачването на автомобила да може да поеме този товар. Кормилното управление на Volkswagen Jetta е толкова директно, колкото трябва да бъде, за да осигури обратна връзка. Не е свръх директно, но на този автомобил повече не е нужно. Командите, подавани от волана, се изпълняват безропотно. Дори понякога в поредица от завои, човек може да помисли, че автомобила се движи като по релси. Спирачната система е с дискови спирачки. Предните вентилирани дискове са с диаметър 280 мм, а задните плътни 272 мм. Серено се монтира сервосилвател, ABS, спирачен асистент и EBD. В момента се движим по планински път, който не блести с добро качество, и това е автентичният шум от салона на автомобила. Въпреки че в интериора на новата Jetta на Volkswagen има много познати неща от другите модели на концерна, таблото с уреди, воланът, лостовете, бутоните и превключвателите, още с влизането се усеща по-сериозното отношение към създаването на нова атмосфера.
Материалите са по-приятни на допир, а всичко е някак по-немско. Разберете, по-качествено и по-бизнес клас. Седалките са нови, ергономични, отлично придържащи телата на пътуващите. Ако към това прибавим отличната шумоизолация на салона и възможността сами да определяте микроклимата и добрата музика, става ясно защо не ни се искаше да оставим неизползвано гориво в резервуара. Работата на дизеловия двигател въобще не се чува. Като заговорихме за дизеловия двигател, не трябва да пропуснем да кажем, че 1,6 литровия Common Rail Diesel с мощност 105 конски сили, който работи под предния капак, има изключително мека и изключително гъвкава работа. Модерният и икономичен Common Rail Diesel позволява движение с около 1200 оборота в минута, без значение на коя предавка е. И ускоряване от тези обороти нататък, нещо, което е причината за този добър, да кажа дори уникален разход на гориво, за който ще стане въпрос малко по-късно. Скоростната кутия е механична, 5-степенна, но гъвкавия режим на работа на двигателят позволява дори и с тази много по-евтина и много по-компактна скоростна кутия да се получат отлични резултати. След теста за пореден път осъзнаваме, че при нормална експлоатация посочените от завода производител цифри за динамика и разход на гориво са верни. Спокойно можем да твърдим, че новата Jetta на Volkswagen вече не е само семейен автомобил с голям багажник, а добър бизнес помощник с малки разходи за пропътуван километър.